И здравейте, багери и храсти! Добре дошли в нов епизод на Donut Gaming 63. Ето го Коки. И отново сме в сервера Blazed Lands. И да, направил съм малко промени по къщата. Този епизод ще изцяло Minecraft. Първият беше така леко Minecraft, леко интро, но първият беше чили само за сервера, така леко инфо. Сега ще е такова Minecraft епизод, провери по къщата и такива, и ще... Добре, дай ми една крава. Thanks. Ще изцяло промени по къщата. Сервера е Blazed Lands, IP ще има в описанието и в клипа. Не забравяйте, джойнете джойнвате в сервера. Джойнете в сервера и в момента сме в така прави един строеж. Ето виждате това ще е нещо като портал за... Не портал ми... Как да кажа, първо като си лов играч и не ти заливава с къщи, влизаш тук ето до моята къща, идвате, взимате си една къщичка или ще построим така бая, взимате си къщичка и оцелявате. И когато са влили в сервера, ето се казва Доктор Хекел, ако съм на линия, аз сега вие знаете къде ви е къщата, смисъл като дойдете тук. Или питат ви къде ви е къщата. Идвате доле, ако съм там, или в смисъл, ето е моята къща, ви да знаете. Сега ще почваме да довършим. И ако съм на линия в сервера, казвате, аре да стигаме, аз ако мога ще, дали, ще снимам с вас. И така. Само набързо. И веднага продължаваме. Така, ето я моята къща. Естествено, виждате промените. Това е градинката. Променил съм я. Хаха. Густа. Така, сега да оберем ендърперо от... Така, отново, както знаете, първия клип, падвилите и модератори са изключителни пичове. В смисъл, ако винаги могат да ти помогнат и такива неща. Сега... Коки се бута привеле. Да, this perfect server. Ако видяхте, така е. Колко по-ще го помоля да не се бута в мене. Така, ето сервера, като влезете в сервера, започвате с ето Smite 2, Sharpness 2, Breaking 2, Efficiency 2 и така тези итеми. Така, по едно време, ако се чуете, що такива по-странни итеми, това е, защото бях валери на креатив, за да правим онова вилиджа. Спокойно всичко, което правя по къщата, ще... What the fuck, колко да прави това? Да. Добре, смисъл, да видите са супер пичове. Винаги искат да ти помогнат. Така, но нека да продължим сега. Сега какво ще правим? Ще направим често. Ще си държим чешчетата и такива неща, защото горе ви е и пълна каша направо. Всичко препълнено, глупости и така.
Така, това ще го изкопам. Ще направя една стаечка са 3 на 3. Окей. Така. Постарам за сега, смисъл, както казах, екипа е от двама човека сега. Втория не съм го питал, но 100% той ще се съгласи. И да, очаквайте някъде събота, неделя, мисля. Да, интрото на този геймплей канал. Мисля, нещо като видео на какви игри ще си имаме. Нали? Освен ако няма някакъв проблем. Да, очаквайте това видео. Наистина ще се постараем, защото аз не съм по тези смисъл. Това видео дали не мога да си го пърси. Аз си измисъл. Поне това видео аз съм го измислил, дали как въобще ще трябва да изглежда. Обаче то трябва малко фотошоп, такива неща. Не разбирам, и то приятел ми ще помогне, който ще е втория в геймплей канала. Сега, как да си измъкнем? Е логичният въпрос. Сега. Съжалявам, ако ви е тъмно. Сега ще направя един чит. Съжалявам за което, но трябва да го направя. Така, дизалвам се го, ето виждате. Секунда само. Той към гъма за така, сега торчове. Хубаво, добре. Сега, виждате какъв шаш просто ми е инвентара. Ще си направя така, ще взема малко коблестоне. Не, също аз имам каблестон, така че хубаво, добре. Е така. Сега, този епизод може да е малко скучен. Ще се стараем да не са скучни епизоди, да има всичко да има в епизодите. И забава, и геймплей, и всичко. Сега ще процедираме тук. Всъщност, тук няма да има вода. Аз всъщност... Съжалявам, но стават такива бъгове, мишката им блокира. Фак. Добре, работи. Хубаво, съжалявам за това. Така, сега сетих се всъщност как ще го направя. Ей така. Така, взимаме тези. Правиме така. И взимаме тези стълби. 3-3 стигат. Мисля. Всъщност ще направя така. Туп. Това ще го направя така. Добре, сега една стълба, не знам откъде ще взем. Ще намалим с едно ниво. Не. Така. Е така, ще го намалим с едно ниво. И ще е идеално. Ще направим така.
Упс. И така ще направим. Така, това ще ми е входа към честрума. Всъщност, защо? Са, то честрум, съжалявам, ако геймплей коментара е малко мрял, но просто твърде съм се съсредоточил в строенето, за което съжалявам, че не е много добър коментар, но какво се направи. Този честрум мисля, че няма да го построя за този епизод. Определено няма да го построя за този епизод, защото защото това, което аз си го представям, ще е твърде голямо. В смисъл, ще е много по-голямо от това, което... Просто ще е супер голямо. Може би колкото къщата, плюс градинката. Някъде толкова. Не съм сигурен за сега. Но просто искам да е красиво, дали? Отново казвам. Сървъра лагля обаче. Да. Това много рядко се случва, те лагове, просто за са... Не знам какво, абсолютно... Никога не съм виждал лагове в този сървър. Освен сега и един път там. Но това беше от сървъра. Защото там от мен нещо правиш, там ресваше глупости. Както казвам, влиза... Фак. Какво стана? Фак де? Спри. Въглища. Сега това ще го направим така. После ще го закрия. Админите винаги се... Когато имат възможност, нали, освен ако не са взети, винаги се притичат на помощ. Винаги се притичат на помощ. Разбира се, ако могат как. Нали? Но все пак това е... Те са на геймод, така че... Сега. Че струва мисля да е... 50 крона. Така, всъщност, сега мисля какво да направя. Да, всъщност, понеже сега строя, това ще... Може би ще се опитам да правя до голяма част. Тази част ще забърза в клипа. Ще пусна там, нали, нещо, докато стигне до някаква по-голяма част, защото едва ли ви е яко да е така копам, така че... До скоро. Austin them keep doing your thing. Let these boys keep slipping, man. I'm not in the gymnastics, but I'm in the flipping things. I tell these women that it's all about a team, Jordan and Pippen, man. So do you want to join the team? Now tell me, little miss thing. When I saw her walking down the street, she looked so fine, I just had to speak. I asked her name, but she turned away as she walked. All that I could say was all that I could say was all that I could say was one time we'll make it up as we go. I know you feel it 'cause I mean what I say. We can do whatever
speak. I asked her name, but she turned away as she walked. All that I could say was C100.com. Yeah, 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 yeah. All that I could say was yeah, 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 yeah. All that I could say was 6-inch heels clicking up down the street. You know she's coming in when she walks away. I'm a big deal, a little fun's all I need, but I can tell she don't believe what I say. So tell me where you from, where you wanna go. Why she walked past me like I ain't say a word. Stood there like, man, girl, I don't usually feel some type of way, but this one hit me hard in some kind of place. Like, man, when I saw her walking down the street, she looked so fine, I just had to speak. I asked her name, but she turned away as she walked. All that I could say was all that I could say was Yeah, she looks so good, but she bad. You can see that back from the front booty like crisscross. Jump, meet me in the middle of the ocean. We can find ourselves and lose our minds. Rewind, play. Find ourselves and lose our minds today. Hustling and armando, acabando, latinos y gringos gozando, ¿me entiendes? For those that thought that we would stop, definitely don't have a mind to think with. Brainless, most of them broke, but they're famous. Some got hits, but they're nameless. But my man, I forget about that when I seen you. all that I could say was all that I could say was all that I could say was I saw her. All that I could say was I asked her name. All that I could say was C100.com. И така, връщаме се на нормална скорост. Поне за сега. И спри, някой вас да викам. Така, обърнал съм. Това е малко често, че се така. Тук аз определя си изпеча камък. О, добре. Сега какво ще правя? Ще си пека камък, за да си направя столбата сега. Спомня, това ще подхожда. Това ще подхожда. Точно сега. Майнкрафт. Все. Сега много сигурно пак не седя. Това забързам много.
Връщаме се. Мисля, че това ще да е край за епизод, защото нали стана твърде дълъг, едва ли... Сега да, верно, повечето беше на бърза скорост, но да. Както и да е, това беше от мен, доктор Хенкел. Ние бяхме Дона Гейминг, така ли поне аз бях. Влизайте сървъра, IP ще има в описанието. Влизайте сървъра, IP ще има в описанието. Идвайте, за малко така за края. Идвайте, ето тук до моята къща, идвате в това село, взимате си къща, ще ги построим спокойно. Или идвате при мене, ако съм тук, доктор Айра снимаме. И това е. Това беше от мен.